Деня Бургас стана поредният град у нас, в който се забранява носенето на бурки. Съветниците от местния парламент приеха предложението на ВМРО да се забрани носенето на облекло, което напълно или частично скрива лицето, както и всякакви видове религиозни облекла и символи на нерегистрирани у нас вероисповедания. Забраната важи за официалните институции и обектите, свързани с предоставянето на административни, образователни и обществени услуги, както и на местата за обществен отдих, спорт и култура. За нарушителите се предвижда глоба в размер от 1000 до 2500 лева. На забраната освен ДПС се възпротивиха и съветници от БСП, както и от ГЕРБ, с мотива, че Бургас е туристически град и в него трудно може да се види жена в бурка. Това е една превентивна мярка, която цели да не допусне и у нас да се разпространят пеплата на радикалния ислям, който започна, както видяхте, от Пазарджик. Мисля, че един национален закон много по-добре точно ще регулира всички тези наши притеснения. А тук това, което става в община Бургас, според мен е предмет на друга тема, на други задкулисия и гони едни изключително политически натигачества и политически дивиденти, нищо повече. Въпросът е на законодателство и трябва да бъде решен в национален мащаб. А приемането на такива текстове в отделните общински съвети започва да става въпрос на мода.